Община Пирдоп обявява провеждането на четвърти национален литературен конкурс за млади таланти Тодор Влайков. Конкурсът за написване на разказ е предназначен за ученици от 5 до 12 клас от цялата страна и има за цел да привлече вниманието на младите хора към творчеството на Влайков. Темата на конкурса е свободна, но свързана с моралните ценности на съвременното българско общество в съпоставка с ценностната система на Влайковите герои. Условие на конкурса е текстовете да не са публикувани до момента. Срокът за изпращане на творбите е до 30 април 2024 година. Победителите ще получат парични награди и грамоти, а обявяването им ще бъде в Деня на българската просвета и култура и на славянската писменост 24 май на тържеството по закриване на майските културни празници на Пирдоп в Лайкови дни. Повече за регламента на конкурса може да видите на сайта на Община Пирдоп.